И така, уважаеми зрители на политическия терен. Днес стъпваме с Калина Крумова и Людмил Илиев, журналист от сега. Здравейте, мили хора, радвам се да ви видя отново. Здравейте. Стана навик да ви събираме в този формат. Очевидно и продуцентите са доволни от разговорите като интерес, който провокираме в нашите зрители. Надявам се наистина да е така. В средата сме или почти преполовили кампанията, защото другата седмица в неделя на практика ще дадем своя глас. Всички от тези, които разбира се ще решат да отидат до урните. Има обаче една група от хора, които няма да отидат. Неведнъж сме коментирали тази група с вас. Много ми е любопитно на какво ще заложите, че тази група ще е по-малък процент, т.е. парламентарната група, която имахме не подкрепям никого, ще бъде ли все така парламентарна група с 4,12 на 100? Или повече хора ще отидат и вече няма да имаме парламентарна група, не подкрепям никого? Калина, заповядай. Аз лично далеч не мисля, че ще отидат кой знае колко много хора дурните по няколко причини. Естествено, имаме летни избори. Първо. Второ, хората така или иначе вече са уморени, отвратени и апатични по отношение на предсрочни парламентарни избори. И на трето място, ако пък се опитаме да се фокусираме върху европейските избори, ние знаем, че традиционно там, за съжаление, активността не е кой знае колко висока. Това поне, което аз наблюдавам в момента като кампания, доколкото може да се каже, че има такава, е, че се опитват политическите партии, където могат да дърпат през европейските избори за националния вот, където могат през националния вот за европейските избори. По отношение на въпроса за много интересното явление, не подкрепям никого. Моята лична прогноза е, че този процент е първо ще расте. И въпреки, че вече имаме повече политически субекти, специално поне край мен има толкова много хора, които казват, хайде вече писна ни стига, знаем, че трябва да отидем да гласуваме, ще отидем да гласуваме, обаче не искаме да ги знам, не искаме да ги чуваме. И е много интересно, защото идеята, че ти отиваш, защото наистина искаш да се заявиш, за мен е много важна. И аз лично подкрепям и смятам, че е много по-добре този процент да бъде висок, но да имаме висока избирателна активност или поне средна, отколкото ниска, което вече би променило политическата карта в самия парламент. Значи, едно важно уточнение искам да направя в началото. Тази група, за която споменахте, която няма да отиде, това е мнозинството. Това е много важно, защото в крайна сметка демокрацията е процедура, която разчита мнозинството да вземе решение. А мнозинството го няма. То отсъства от изборите, то отсъства от политиката. Аз не знам какво това казва за нашата демокрация, освен че тя не е много демократична. И ще продължи да бъде такава, ако и на тези избори се получи по същия начин, както на предните избори досега. А както вървят нещата, нали, за огромно мое съжаление, точно така ще се случи. Имаме една кампания, която протича предимно с изключително пошли, вулгарни, компрометиращи послания. Всъщност, послания не е добра дума, с която може да се нарече това, което се случва. Така. И в крайна сметка, не това, че, нали, примерно, излизат компрометиращи записи, ще отблъсне избирателите. Не това, което се съдържа на самите записи, а това, че хората вече нямат усещане, че някой им казва истината. А избирателите имат нужда да чуят истината. Не опорни точки и пиар гимнастика. От тази гледна точка на мен не искам да звуча прекалено оптимистично, но ми се струва, че българската демокрация ще претърпи поредно крушение на тези избори и на това отново никой няма да обърне никакво внимание. Защото след изборите веднага политиците ще ни кажат, ами ето, суверена ни подреди по еди какъв си начин и ние сега ще направим еди какво си управление. Не, суверена не ви е подредил по никакъв начин. Суверена не се е произнесъл изобщо. Суверена го няма, то отсъства, не знам какво прави, не знам къде е, не знам какво мисли, но него го няма. И това е катастрофа за българската демокрация. Възможно ли е политиците обаче, които в момента се съревновават и са в тази надпревара, да мотивират и в един момент да накарат със своите действия избирателя да отиде до урните? И посочвам нещо много конкретно. Прочетох, че Николай Денков е призовал Борисов на публичен дебат по важните за хората теми. Всичко тръгва от едни билборди и така нататък. Няма да влизаме в детайлите. Дебатите липсват, между лидерските дебати имам предвид, от години наред. Възможно ли е един такъв диспут да провокира хора? Точно това си говорихме преди да влезем в студиото и най-сигурният отговор, който ще получи Денков, и то с пълно основание, е, че дебатите трябва да бъдат лидерски.
а лидерите на Продължаваме промяната се казват Кирил Петков и Асен Василев. И това тук не става въпрос за някакво... Но на платформата на премиерския пост, аз подозирам, че на тази линия се отправя призива на Денков. Той призива хубаво се отправя така, обаче отстрани, чисто практически погледнато, не изглежда много сериозно. Това, което, за което попита по отношение на, на това кой какво ще успее да привлече, лошото при ниска избирателна активност, което всички всъщност знаем, е, че там се мобилизират твърдите ядра. А новите политически субекти, малките, които се чудим дали ще мина 4%, дали по някакъв начин ще определят бъдещия политически пейзаж, не бих казала, че те имат такива ядра. Нещото, което на мен в така наречената кампания ми прави лошо впечатление и ми би било много странно как това би спечелило избиратели, това е как скорошните коалиционни, некоалиционни партньори от сглобката всъщност преминават през кампанията си това колко лош е другия, а не колко добър съм аз. Но когато ти допреди няколко седмици буквално си управлявал с този друг, идва въпроса защо. И пак казвам, за мен цялата тази негативна кампания, въпреки че в много теории негативното привлича, очернянето на противника може да изпечели някакъв позитив и така нататък, аз не го разбирам и смятам, че на българина му омръзнал. Тоест, това постоянно замеряне с някакви ти си лоши, пък ти направи това еди си какво. Ама хора, вие допреди няколко седмици управлявахте заедно. Хубаво, лошо, допреди да се счупи тази склопка, ние имахме някакво правителство. Тези хора, които сами си слагаха едни много странни етикети и така нататък, от една страна. От друга страна, пак казвам, смятам, че с негативно говорене, замеряне с компромати и всичко останало, ние няма как да накараме български избирател да отиде дурната изобщо. Камо ли да има вече своята, своята политическа, как да го кажа, пристрастност? По отношение на лидерските дебати? Абсолютно нищо няма да промени. Какъвто и да било дебат, между когото и да се води. Ние вече чухме какво имат да кажат политиците за тази кампания. Чуваме го всеки ден да се повтаря с едни и същи думи, с едни и същи послания, едни и същи опорни точки. На дебата няма да бъде същото. Може би ще се получи някакъв мъничен скандал, който обаче на фона на всичко останало неприятно и компрометиращо, което изпълва тази кампания, няма да направи кой знае какво впечатление и няма да промени нищо. Камо ли пък да увеличи избирателната активност, това ми се вижда за пълен абсурд. Избирателната активност зависи на първо място, от нашата съзнателност като граждани. Какво означава съзнателност? Ами означава това да разбираш, че ти имаш власт. Ти като избирател разполагаш с някаква власт, която ти е дадена с конституцията и законите на страната. И когато отидеш до избирателната секция и упражняваш, българите се отказват от тази своя власт. Или поне мнозинството, нали, както казах преди малко, се отказва от тази своя власт. Оттам нататък политиците нямат никакъв стимул да накарат тези хора да отидат до избирателните секции, защото просто в момента, нали, както отбеляза колегата, те разчитат на своите твърди ядра и това им осигурява предсказуемост на изборите. Значи, когато гласуват хората, които трайно гласуват за тебе, ти знаеш какво да очакваш като резултат. И това за тях е по-добре, отколкото, примерно, да отидат 80% от избирателите до урните и да не знаят какво да очакват. Защото, нали, ние чухме послания сега по време на кампанията, че 80% от хората са съгласни с дадена политическа сила и ако отидат да гласуват, те могат да променят нещата. Е, ти откъде знаеш, че тези 80% ще гласуват за тебе? Значи, няма такова нещо. За политиците, така че каквото и да казват, за политиците винаги е по-добре малката избирателна активност. Защото им дава яснота какво могат да очакват. Добре, това е тук на нашия национален политически терен. Мислите ли, че този път на тези европейски избори, да погледнем на финала на нашия разговор и към тях, ще има по-голям интерес от хората? С оглед на геополитическите процеси, знаем през последните две години, обществото ни е изключително и разделено на две, и вътре, много вътре в дискусиите. Първо като започнем от войната в Украйна, която води Русия, от друга страна за Европейския парламент, Европейския съюз. Правят се прогнози, че Европейския парламент вече няма да има този образ, който е имал до момента. Сериозни промени се очакват и там. Моят кратък отговор е по-скоро не. Защото българина и това са го показали не едно и две проучвания и самата избирателна активност на европейски избори.
Той чувства Европейския парламент далечен. Аз не мисля, и го казвам с огромно съжаление, че някой направи нещо в последните, да кажа, 10 години, така че българина да почувства Европейския парламент близък. Така че единственото интересно, което ще наблюдаваме, това ще бъде разместването в състава. Имайки предвид колко места се освободиха и от ляво, най-вероятно и от квотата на патриотите, това ще бъде интересното. С риск, нали, да се върнем на народната действителност, за мен по-интересната, така да го кажа, политическа интрига е следната. Естествено, ГЕРБ, като хора, на които повечето социологически агенции предвещават победа с над 10%, което последните години не се е случвало, те вече говорят от позицията на победителя с, така да го кажа, две категорични заявки. Първата заявка е Борисов отново премиер, и втората заявка е ние този път ще работим като победителя. Тоест няма да се съгласим на нещо по-малко с препратка към това, което се случи с Продължаваме промяната. И тук интересния въпрос е, ако ние няма да си играем в пясъчника с Продължаваме промяната, а пък ДПС е анатема, не можем официално да направим коалиция, какво ще се случи в едно следващо управление? Единственото, което ГЕРБ дават като заявка, че премиера ще бъде Борисов, така че за мен това са интересните въпросителни. Аз не намирам и не мисля, че в европейски план, независимо какво ще се случва в голямата картина, интереса на българския избирател там. А той трябва да бъде там. Защото 17-17, ама те са си български представители там и всеки един глас има значение. Има значение, винаги съм го казвала в това студио, има значение личността. Личностите са много важни. Още повече тогава, когато е толкова малък брой. 240 в парламента е едно, 17 в Европарламента е друго. Много е хубаво дори, да кажем, да не сме много политически ориентирани, да си помислим за личностите, които отиват и казват, аз съм евродепутат от България. Много е важно да се замислим за тези неща, на кой гласуваме доверие, или дали абдикираме и казваме, бе, каквито и ще да се. Е, да, ама те представляват теб в този съюз. Финални думи, господин Илев. Кампанията за европейските избори у нас минава изцяло под сянката на вътрешната политика. Виждаме го всеки ден в начина, по който се говори, нали, дори когато се говори за европейски теми, те се пречупват през призмата на това, което се случва вътре в страната. Нали? Например, да. Приемането на еврото. Въпросът за приемането на еврото не е свързан, нали, толкова с това да се потушат опасенията на хората за това какво ще се случи с нашата икономика, с нашите лични доходи, колкото за това, например, нали, защо не се случи референдума за еврото, което си е изцяло вътрешен въпрос и няма никакво отношение към неговото въвеждане. Така че аз също, за съжаление, трябва да кажа, че не очаквам по никакъв начин тази кампания да повлияе за по-доброто разбиране на европейските въпроси в България, които, ами, те вече са ключови. Една огромна част от законодателството, което ние имаме, то идва от Европейския съюз. И ние трябва да се съобразяваме с това, трябва да мислим за това. Трудно е, да, Брюксел е далечен, Страсбург е далечен, но трябва да започнем да се чувстваме и като европейски граждани, не само като български. Благодаря ви много за това, че бяхте тук и направихме този анализ. Още по-любопитен ще бъде разговора ни с вас след 9 юни, когато видим и резултатите от вота и избирателната активност. Умишлено в този анализ насочих вниманието и фокуса към избирателната активност и към избирателите, защото сякаш залутани в бъдещите конфигурации, забравяме всъщност за избирателя и да говорим по начин, по който да обясняваме, че е важно да гласуваме, защото след това всички сме недоволни и търсим нещо по-добро, а всъщност то зависи от нашия глас. Благодаря ви още веднъж, дано да не звуча и аз твърде клиширано за нашите зрители и да не ги отблъсквам, но да, важни са тези избори, уважаеми зрители. Надявам се повече хора да отидем и да дадем своето волеизявление. Кой искаме да бъде следващият, който ще бъде начало на държавата, ако изобщо стигнем до редовен кабинет, защото и това е под въпрос. Реклама сега и продължаваме напред с останалите теми.